Всички слухове за аниме по Steel Ball Run се оказаха истина и на 19 март ни представиха първи епизод, който беше цели 47 минути и буквално взриви интернет, като дори успя да детронира FreeRen от първото място в платформата MyAnimeList. Фактът, че FreeRen беше детрониран, прерасна в огромна война между феновете, след като фенове и на двата франчайза започнаха да си правят нови акаунти и да спамят ниски оценки само и само по любимото им аниме да е на първо място. Не че и преди не се е случвало с други аниме сериали през годините да бъдат бомбардирани по същия начин, просто го отбелязвам, така че да се върнем на Джоджо. Честно казано, аз съм доста впечатлен от работата, която са свършили от студиото и именно за това исках да видя крайния резултат, вместо както доста други започнаха да си вадят крайни заключения за анимацията, колко щяла да бъде зле, как бил премахнат персонажа Сандмен и друг куп глупости, които за щастие не се оказаха верни. Дейвид Про и целият екип зад проекта удържаха на думата си и успяват да уловят по феноменален начин цялата динамика на седма част, предоставяйки ни едно изпълнено с обрата и напрежение състезание от първата до последната минута, подплатено с всички шантави моменти, които са характерни за Джоджо. Притесненията относно анимацията на конете и всички диалози по време на езда също бяха изключително добре представени и за миг не можеше да ти стане скучно. Що се касае до самата адаптация в този първи епизод, то имайте предвид, че той адаптира целият първи етап от състезанието Steel Ball Run, който се състои от 11 глави. Не можем да не отбележим, че има разлики спрямо мангата и със сигурност поне този първи епизод не беше адаптация страница по страница. Също така има разменени сцени, като например тази, в която Стивън Стил се разревава, не показаха никакви стендове за разлика от мангата, други сцени пък бяха изцяло изрязани, макар че някои от тях най-вероятно ще бъдат показани в други епизоди, може би като флашбеци, така че не искам да навлизам в конкретики и евентуално да ви разваля удоволствието от историята, просто изгледайте епизода, ако още не сте го гледали. Като цяло този първи епизод до известна степен поема по своя режисьорски път, което предвид сложността на проекта е напълно разбираемо. Естествено, тук не разбирайте, че това е нещо лошо, защото от Дейвид Про са се постарали всички иконични моменти да бъдат представени такива каквито са и в мангата, макар че някои сцени все пак можеше да ги оставят, като например сцената, в която влизат в гористата местност. В мангата ясно представят трудностите и на другите ездачи, които влизат заедно с Джайро, Джони и Поко Локо, докато в анимето тази сцена беше изцяло изрязана и целият фокус беше към главните герои в епизода, но това, както се казва, са бели кахъри. И докато Steel Ball Run е напълно отделна история от останалите Джоджо части, то е хубаво да сте ги гледали, защото имаше немалко препратки към предишните сезони и е най-добре да сте запознати с Джоджо вселената, за да се насладите напълно на шедьовъра на автора на мангата Хирохико Араки. Безспорно препуснахме много бързо през този първи епизод, а 47 минути бяха крайно недостатъчни да утолят жаждата ни за Джоджо и неминуемо у всички ни изплува въпросът кога да очакваме втори епизод. И тук става интересно. Най-напред започнаха да се появяват всякакви теории от това, че ще се пуска отново на партиди като Stone Ocean, до това, че ще излиза по един епизод на много дълъг интервал от време. Тези опасения се засилиха още повече, след като един от режисьорите на анимето отговори на въпрос кога да очакваме следващите епизоди, цитирам: "Аз също искам да видя епизодите по-скоро. Питате се кога ще излязат? Не знам. Направата на само един епизод отнема страшно много време, но продукцията върви гладко. И аз нямам търпение също колкото вас да видя готовите епизоди." Този коментар определено не се хареса на никого и беше последван от нова вълна от недоволство. Netflix от своя страна пуснаха нов кратък тизър, в който разбира се нямаше дата, ами само се споменава, че може да очакваме втори етап от състезанието някога през 2026 и нищо повече. Нито ни казаха кога конкретно да очакваме анимето да се завърне, нито как ще се излъчва на партиди или по епизод на седмица. Разбира се, никой не иска да се повтаря грешката с предния сезон Stone Ocean, който излезе на няколко части по повече епизоди и до голяма степен това уби цялата инерция на сезона. И все пак новият тизър на Steel Ball Run преля чашата на търпението на абсолютно всички. Хиляди Джоджо фенове превзеха всички секции с коментари в социалките на Netflix и започнаха да ги заливат с постове с мимове и специални изображения и видеоклипчета в знак на протест заради лошото отношение спрямо Джоджо франчайза, както и най-вече да притискат Netflix да излъчват Steel Ball Run седмично. Netflix обаче не отговаряха по никакъв начин, а ситуацията ескалира още повече, след като в спама дори се включиха и Clash of Clans, които също поснаха плашещото лице от Джоджо, с което заливаха феновете Netflix и ги призоваха да пуснат втори епизод.
В крайна сметка, феновете написахме история, защото смея да кажа, че успяхме да поставим стриминг гиганта на колене и се вслушаха за пръв път в мнението ни. Официално от Netflix потвърдиха, че Stillborn ще се излъчва седмично, като се очаква да стартира някога през есента на 2026, но не уточниха точно кога. Разбира се, в изявлението си от Netflix замазаха положението и казаха, че седмичният график на излъчване уж бил планиран още от самото начало, но след целия спам, който се изсипа по техен адрес и да ни успокояват няма и седмица по-късно, че всичко било така планирано, аз поне трудно мога да го повярвам и смятам, че фенският натиск е изиграл доста голяма роля, да не говорим, че това недоволство се сипе още от Stone Ocean. А вие доволни ли сте, че анимето ще се излъчва седмично? Гледате ли го? Хареса ли ви първи епизод? И вярвате ли, че още от самото начало е било планирано да се излъчва на седмична база? Драснете в коментарите и напомням, че може да си пазарувате манга на български от моите линкове към Озон, които ще откриете в описанието на видеото. А като казвам манга на български, хорър мангата Томие на майстора на ужасите Джунджи Ито официално ще излезе на български. За момента няма информация кога се очаква, може би ще е тази година, но когато има повече информация, ще я споделя както в комюнити таба на канала, така и в Telegram, Facebook и Instagram страниците на Аниме Кухня. Освен Томие, първи том на мангата Soul Eater вече е наличен и може да си го поръчате от линковете към Озон, които оставам в описанието на това видео, а там ще намерите и линкове към всички останали манги, които в момента се издават на български, а по този начин ще подкрепите и моя труд. Благодаря ви за подкрепата и до следващия път!